Усин, петте стихии, е древна китайска система, която свързва сезоните с тялото. Сега сме в пролетта, стихията на дървото. Органите на пролетта са черен дроб и жлъчка. И когато черният дроб е претоварен, тогава усещаш умора, раздразнителност, напрежение в раменете, събуждаш се през нощта, сънят е некачествен и какво ли още не. Емоцията на дървото е гневът, не като проблем. Разгледай го като сигнал, че нещо в теб иска да расте, а в същото време е блокирано. Едно нещо, което можеш да направиш още днес. Чаша топла вода с лимон всяка сутрин. Това събужда черния дроб нежно и му помага да се освободи от токсините. В следващите седмици ще говорим повече за Усин, за сезоните, за ритъма на твоето тяло. Следи, нещо хубаво идва.